В днешния влог ще ви покажем как не се кара във Варна. Дигни го назад на кола! Аре! Косъм имам, косъм! Къде имаш косъм, бе? Косъм! Косъм? Да! Махни го, бе! Винаги съм зачудил какво да караш автобус. Питай го да караш, бе! Да ги пуснем, а? Ще мини, доп, аре! Тя хондата ни вари, бе! Марто, къде ма доведи, бе? Къде ма доведи, бе? Нали беше Сладоледа? Моля? Сладоледа! Към Сладоледа? Къде е Сладоледа? Колата те ли ще оставиш? Да. Не взимайте пример от този човек. Остава, брат. Хонда! Хонда! Ей, джигит! Джигит! Те прави. 2, 3. Айде, 3. Айде, 1, 2, 3. Айде, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Нос про...